Старата главна. Така наричат повечето кърджалийци улица Републиканска в Родопския град. Едва ли обаче съзнават колко стара е наистина тя. През всичките години от зората на нейното съществуване тя е била и е все още най-натоварената и многолюдна улица. Неизброими са стъпките отеквали по старата главна, чието име остава непроменено и до днес, разказват стари кърджалийци. Още през отоманско време, повече от два века и половина, улицата се казва Джумхурият Джаддеси. Улицата се казва Джумхурият Джаддеси. Това значи републиканска на български. Това се казвал и преди освобождението от 12-13-та Балканската война и до ден днешен. Тук е била главната улица, старата главна улица. На времето като ученици учихме в една гимназия, която е на дъното на тая улица. На улица Републиканска. Да. Тя е празна сега. И тук правихме вечерно време гизмета. Или казано на съвременен език – разходки. В забързаното си ежедневие обаче едва ли някой забелязва извисяващите се внушителни дървета. Трите достолепни чинара, които иначе всеки знае, невидими за минувачите, реликва за града. Това е Дафинов. Той е дошъл като малък от Беломорска Тракия, когато са ги гонили. Това е някъде на миналия век, 15, 16, 17 година. Всички оттам са избягали и са дошли тук в Кърджали. Това е малки фиданки, ги засади човека и сега вече на 80 или 100 години. Не, 100, или колко. Повече от 100. Може и от 100 години да са големи чинари. По думите на стария кърджалиец, чинарите са ценни, защото са част от миналото в настоящето. И през всичките тия години тези чинари не са... Не са барнати и никой не ги бара, защото те са история на Кърджали. И сякаш, за да ни докажат, че старата главна все още носи белезите на миналото, ни показват и една от най-старинните къщи край нея, изградена от камък, хоросан, олово и желязо. Това, с което са разполагали хората по това време. Тези дървета са на един век, а пък тая сграда няколко века. И до сега тези, които минаха от архитекти Петя Назурова, сега Делин Сапартов, са озадачени да определим археологически на колко години е. По думите на Мехмет Решат, камъните, с които е изградена къщата, са носени от стара кариера в района на село Мост. Не случайно, допълва възрастният мъж, много от мостовете в региона са изградени именно от нея.